Оцеляване с... Дай не ма би, нямам. Това е... Елаче тука! Елаче тука да ме представя! Елаче! Ето ма! Това е Гого! Това е... Ау! Кой ма шибна? Това е Криско. И Криско БГ. Крис БГ. Той е до мен. Това е бившия Дани Дабум. Дабум. Както е там, дето го знам. Его е, то си е тука. Дето обича да прави много кандидатури. Виждате ли го? Виждате ли? Абе, нима би има. Абе, Дани! Абе, стига бе, Дани! Смени паловата излез. Че ти дойди такова. То биш. Ти биш всички наподред. Дайте ми нещата. Къде са моите? На земята, което нещо съм взел. Вземайте си нещата. Кой ме би, бе? Вземай. Само това взех. Ще го изтрепя всичките. Абе! Георги! Като някакъв крипър си. Нещата ми са вас. Нещата ви са мен. Не, аз си... Не, има още много неща. Айде, искам си ги. Дай ми ги. Айде. Викаш нямато вампира, Човек, ти можеш да ме биеш. Аз Не, ти защо ми нямам лови? но няма да слапна. Да влезеш. Дай ми шут. Дай ми, аз си върна. Хора, тук е едно момиченце, дето иска да играе с нас. Ма подкупа с Бейкрол, за да влезе. Няма да видиш подскоча му. Брускети ма речи по-точно. Дай ми. Добре, дали хубаво. Дай ни вън. И пак сме тримата. Дани излезе, защото много наби. А, не, тук е. Пио, брат, един момент. Коя е? Май. Да, брат, 2 в 1, баба, знаете. Убихме го! Аз не искам да те бия по-точно. Това е малко трифен, мога да ти кажа. Тук са си нещата, вземай ги. Убихме Дани да. Бум! Тук. Ама де, бе? Бившия. Тук. Stop twerking, please, stop twerking. Опа, няма едно си нещата. Те са мои. Така. Виждам козър, а не пик. Дай излезе. Ми да няма да стои тук. Защо излезе? Аз викам да играем, пък ще се дие по-добро на трик. Да, не стига, че го вкарахме. А мен не трябва да бия някой, аз никога не бия. Не. Викам ме кара, ще ми чукаш ли? Я ви къде ще ви чукам? Моля те да е. Тихо е ми, зрителите не могат да чуят от тебе. Ще чукат Ой, кокото най-боли. Кокото най-боли. тука. Изчакайте малко. Няма да спирам клипа. Баба, това да покажа хора. Така, Връщаме се. Тук идва някакъв. Кой ме уби? не ли виждаш кой? Гого! Гол, как го каза? Тацадна, бе! Сори, мана. Няма сори! На малко. Изпълням за какво давам нещата. Няма сори! Древе! Куче, аз го! Куче! Подгоните тебе. Педалче! Той с хак! Излез бързо! Излизай! Гоша, излез! Гоша, излез! Излез бързо! Гоша, излез! Излез, бе! Сменям паролата. Еби с хак. Ама ти ма биеш мен. А ти ме прескачаш пред него. Знаеш, той би Гошко, нали? И ти му прескачаш. Абе, как съм подскачал? Че да че тръпи едно те и става. Че яй. Еми, бегач. Значи ще мари. Мами му. Как да се казва? Да, бе, аз ако ви скоча тръпи едно ще сръча. Ма аз не съм искала да бия, ти викаш, че... Ще скочаш. Ами че аз скочих, аз минах на... Ами защото ти ми... Защото Дани ти каза, че си ми взел нещата и ти нямаше да ги върнеш, затова аз съм бил. Нямах нищо да работя. Да кажа, че са нещата ми от тебе. Кажи ми паролете. Няма. Дани!
Хора, бе, ние снимаме клипче още, бе. Колко сме зле. Каква Чакай, не. Айде да се разберем да играем всичките. Ма Дани постоянно наби. Без името. Така, продължаваме клипче. Искаш ли да играеш с нас или не? Ще играеш ли наистина? Абе, ще ти го кажа. Продължаваме. Чакайте. Малко. Айде, бе! Паролата е... Чакай да кажа, да не чуят хората. Така, казахме паролата. Как ми лаги? Да не разбирате вие. Защо лаги? Защо ме заби? Защо? Кико го заби телефона. Детко. Какъв гаден бък. Айде, бе, Георги. Той се чеши. Боже. Нига. Влизам при Гого. Тук съм на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 и половина. Имах лопата, меч имах. Кой са? Те този човек, кой ги наслага тук? Ама сега бия! Дани волята без хак. Ама без хак. Къде е той? Къде е той? Иска да дойде ли? Айде де! Ела да си такова ми. Костана, бе! Заби. Не е изкаран. Ма защо? Аз как ще я ме бия? Идваш, ама... Не сме сигурни за това. Даниел, какво гледам с теб? Виктория, тихо! Мозъка ми по-малко. Окей. Не. Това гледа с теб. Нига. Как ти миша? Те не искам. Научих да се говоря. Дани, ако биш видял какво ще направи. Може да видиш. Чакай, аз стой. Чакай, няма да строняваш, бе. Чо? Искаш да се бием едно в едно. Абе, спрете са! Как ми е честно. Спрете са! Дани не. Ако имаш как там, аз ще го тъсеш. Оф, извинявай, удари ма един път. Ма Дани, вече Ти си осъден и ще ти отрежем главата. Стига сте! Георги! Георги, този път ти започна. Той. Ама Няма почна първи. Гошо почна да го ебе и той го удари. Спрете са, де! Стигай да не е на мъжо. Вече за да му... Спрете са. Как не мазно? Виж! Как мазно хаквам? Телепортира се какво мърша. Кажи я мърш. Аре, спрете са, де! Дани обеща. Чекай, ма би. Ами спой Гошо да го биеш и той ако те уби Кой е тука? Даниел. Как? Помириш, ама. Помо той е чест. Простиш. Дай си ми нещата си, Дани. Аз нямам никакви неща, празен съм. Оле, боже. Стига, бе! Гошо, бе. Георги, стига! Добре, това беше, чакай. Гледай сега, как се казваше? Екстрим парт. Зомби! Екстрим парт. Виж, убима зомбито. Къде си? Екс... Да. Омо! Абе, кушай го пак. Не помниш какво Къде е? Той човек, чакай. Омо! Тъпи зомбита. Скелет, кокали! Мои са! Аз го три... нещо ме запали, what the fuck? Даниел, стига, бе. Кокал! Ама умрях. Знам къде са кокалите. Даниел. Да няма. Той ме уби. Кокал! Опит два пъти. Хора, имам кокал! Имам кокал! Кой те, бе? Аз бия зомбитата. Той е изрод. Изроди. Хора, Ой! Вземай моркова. Даниеле, без хаш. имам кокал! Чули, Кучета са тук някъде. Ето ги! Книги. Даниеле, ма Кокал! Пипи! Да, Ваня смени паролата, защото Даниел скака. Не стана! Сега ви бия. Ама Даниеле! не искам да оцеляваме. Аз няма да оцелявам. Ема си с хак. Ти с меча. Махай го, Той с меча. Кажи защо с меча. Чуйте му уби първи. Дани е читър. Давай, махай. Той не беше от мен, сериозно. С ръката удари, заклевам се. С ръка го удари, наистина аз го видях с Това ръка. бях запален на 500 блока. С ръка го удари. Виж, стой. Виж, изправи се на той. Виж, изправи се на той, с ръка съм. Ето ви, изправи се на той. И ще видиш, с ръка съм. Виж, с ръка съм. Ама с ръка съм.
гледам. Зомби беше и то бих аз. Зомби беше, изписа го, да. Ето зомби. Добре, бе, добре. Тя си е стълтим. Даниеле, без да хакаш някакви неща, чули? Тук дойдоха всякакви куковци да нагледат. Има и овца. Има ли лопата? Една овца. Мичка, която си мичка? Еми, то влезе!